Какво става, хора? Ще намаля звука, защото видях, че те клипове изобщо не чувате. Аз съм Беги Геймър и днес ще се на FIFA Mobile. И тук ще ми вибрира телефон, ще играем на смисъпа също не им казвам, защото не го знам. И моят най-любим отбор е Борусия Дортмунд. Със сигурност почне ма хитват, пъти си има право на отбора. Аз си избрах моят отбор. Моят отбор се е доста добър. Няма избор, който е пълно. Крича Мивки Биг Байер Мюнхен Биг. Не мога са бил Барселона, аз не играх така. Ще се натъпя. Биг Байер Мюнхен. Имам 2 загуби от 18 мача сега. И пак имам загуби. И тя хора нямат скилове, вижте ги. Дето имам, само това могат. И да не мога даже да подават. Паче аз мога да игра с тях. И това могат. И това могат. Което всъщност някога може и да помога. И това могат, да, ама да са такива теми. И това могат скил дриблинг. Паче всички си имат различните скилове хора. Това помага най-много. С Сориано. С не мога му изговоря името. И как ще да му направя ключе мазничко. Една хубава ключеница. Ще му направя. Къде си човек? Аре, пази го. То спомай го. Дай го, давай. Ай, сега ще ми вкарат. До тук съм. Голкипър сейф! Голкипър сейф! Ето вратар между другото си го взех за парички си имаше. Към 20 000 парички имаше това вратар. Защото си мислех, че вратарите не са прецакани отново. Някакъв фенде. Не това. И как не видях, че в засада това. То си личеше направо, беше очевадно. Засада, ама сега тук те ще ги смотрим. Аз обичам да игра с пагати. Изобщо не съм професионалист на тази игра. Аз съм амачур. Давай, аз се спомням сам себе си. Само върнете малко от клипа, видите как се спомням сам себе си. Се звучеше много тъпо. Изглеждаше по-скоро. То, че звучеше много тъпо. Някакъв правя шпагат и човека ми просто... Окей, това е фал. И сега това кой не може да го вкара просто. Ето, кой не може да го вкара. Това е най-слабия играч в FIFA, може да го вкара. FIFA Mobile. Това не е FIFA 17. Много хора твърдят, че е FIFA 17. Това е... да кажем FIFA 17. Обаче е за телефон. Ако то нямаше истинска FIFA 16 за телефон. В момента има някаква, дето е много смешно. Няма никакви футдрафтове. Което много ме е тъп. Това сега какво? Да биеш такъв хубав удар и да те саднат просто така. Това беше хубаво. Трябва да дадем това. Той има скил дриблинг. Дай му я. Скил дриблинг. Но кеф този скил дриблинг, дед го прави. Нещо. Давай, пауза. Мога да се не... Не. Нещо ще продължа игра, защото не знам как се влезна в тъпията на сфера и да разбира се. Дам. Кажем, че сти. Не сти. Толкова играя, аз искам да играя на апаратото Сириан. Виж го, той има най-добър скил дриблинг. Аз без него ще съм нещо, аз виждам една-двама играча без да се опитвам даже. Дай му. Другите имат някакви скил дриблинги, дето не мога даже бавно да... Даже не мога да бъдат скил. Хора, аз не мога да съм английски. Няма бъде, аз съм Антон. На 10 години от град Стара Загора. Казах прекалено много фук. Ето го нашия човек. Гледай. Това сега. Не е ли? Какво го спъваш, бе? Ще дам аз на тебе едно спъване. Това... Между другото аз се трябва да нямам да спра, се правя на голямата работа и да нямам вече. Защото даже не гледам резултата, аз съм дезабравлението. Сега тук няма да изгубя точно. Няма памететата за... Няма точно видеоклип да изгубя. Минаш го!
Опа! Ей, това също действа понякога, обаче аз просто не знам как да го пусна. Точка по въпроса. Ей, това беше гол. Нямам да напусна. Окей, продължавам сега. Нямам да напусна. Ударих най-бруталната гърда на света. И когато просто искам да вкарам гол, то не се случва. И сега те ще му поведат 2-0. Ако не бяха толкова фълначи в ударите, можеше да му поведат. И сега дай му леко и от тук нататък изнасяме топката. Дай му това. Дай му това. Дай му. Просто чекването. Дай му. Дай ми. Вкарваш. Аре, спада бавиш, да не толкова лета топка. Паса. И сега това ще ми даде 0 минути. Нали? Това най-много обичам да ми дадат 0 минути. Добавено време, но ето. Не, 1 минута. My friend, thank you. Какво направи той? Това съм сигурен, че го всичко. И... Обаче тук имам 200 шпагата. Представете си тогава колко шпагата съм направил през цялата игра. Вау! Може да това е някой играч. Добре, защо винаги са някакви тъпи токени? Сега хора ще играем Life Event. Малко искам така да науча. Да продължа да уча по-скоро, защото не съм най. Но в момента. Top Transfers Daily Warm. Warm Up Daily Warm Up. Това ме кефче, като някаква даджуни. Всяка ще играя даджуни. Просто даджуни. Само нето даджунито е доста по-яко, защото има малко повече драма. Защото каква му е драмата, го бие и това. Пак го минах. Бързо ще идва. Рън! И сега ако точно последното. Гол. Още от първия път. Така искам да бия някой атака. Кой съм да ще хвана? Зареждам 120 години. 4 години по-късно. Опа! 5400 момента. Daily War. И тук ми се пада. Колко интересно нещо. Дрюс. Айде да почваме дрю. Дрюки. Дрънки. Ще ми видите феска, ама не знам си на колко абоната. Кой може такова... Скаш ми на да се съм нощно... това е много гадно. Аз как да вкарам такива, мислям да поставям такива. Това е лесно, той така е биш. Как мазно я забих англичет. Това също е лесно. Пусти е лесно това. Това е знато. Мен беше гадно, вас бях. За шушинг, например, пред геро смисъл, аз да го така да не се вижда така камерата, но шираме. Вау! Не мога сам да се представя какъв як човек на западне, също ми се падне с някакъв токен. Тренинг токен. Байерн Мюнхен. Фека Байерн Мюнхен. Аз ги наричам Фука Байерн Мюнхен. Фука Байерн Мюнхен. 90%. Зареждай. Второ. Сега за мен кой знае кой е сигурно умесен. Аз че съм по-бърз. Редън. Не за спита. Окей. Това се е гадно. Това сега имаше маслони яката, има чувство, че... Минахте лайката! И се вкарвам на новера. Ако можеш така ги минавам.
Аз такива съм някакъв топ на свет. Кой ще ми се падне? От пак топата на свет. Нищо интересно според мен. Ке пак ще ми се падне. Ето вижте. Явно се пада. О, чемпионс. Най-накрая ме отключим чемпион. Абе, иначе много ме дразни с това. Я скример. Това сам. Диего Коста. Скримера Диего Коста. Вау, Диего Коста скрим. Това ли съм мисля го не. Аз викам, че аз искам много да има някакви точки, защото аз така постоянно ще печеля точки с тези. Значи, така неща е най-лесно така. Пък, значи, ако ще бил обичайно ти удар. Така. Значи, това е impossible. Къде дава, кой знае кой валидж, бе? Първия добър вратар валидж се теги. Ще промпно. Нямам никакъв проблем. Ето. Сега знаете ли какво? Ето такива позиции съм карал много пъти, обаче как? Сега се чех как ги вкарваха в Инес удара. Сам да тук няма такъв хубав Инес удар. Едва става това в Инес удар и трябва да се до вратата. Окей, хора, сега тук ще го спазим за малко напад. Защото ще направя едно. Пичове, завръщаме се отново с играта PewDiePie Simulator Tuber. И тук не съм чак толкова развит. Разбира се. Знам някой хак. Нищо. Някои хора знаят някакви тъпи хакове да ги използват. Всъщност аз ги знам, обаче не ги използвам. Сега ще видите като съм. Я дай да видим дали е станало нов ден. Не е нов ден. Да, аз много си мечтая да е тма и сега само ще кажете, аз съм много плюва, имам повече неща. Между това, точно този епизод съм за малко време. В момента ще мейквам ви. Така е лесно, ако се пратя, иначе. Ще съм толкова известен. Ще да ходя полицията и хората ми казват, какво става, играч? Какво правиш, играч? Как се, играч? Добре ли се, що си? Какво си? Ама, не става ти. Да, прилича. Да си хочваме на бърб, сега, че имам 2 минути. Макс. Че по-малко станах. Значи, по-дълъг ми ще къв. Беше. Добре, така се личи, че поне стигам някакъв. Другото ми, даже мога да довършим в някой друг видео. Хора, сега ще правя пауза, като съм правя това и ще я пусна много, когато се го направя. Окей, хора, ето го и новата ми стаечка. Мисля, че не изглежда лошо, ще ви покажа се. Само да мога да се оттелича каквото. Аха, ето. Мисля, че не е чак толкова лоша. Тук изглежда, че с който съм правил яко тук. Не съм сложил нищо върху тази маса, обаче мисля да справя нещо. Задойчи вижда котката отгоре, тук динозавърче, двете маски на Ghostface и Jason, барабани, игъл, който е мога фанал. И тук моето бюро, игъл, който е мога фанал. И някакъв пък добавка пък. И хора, това ще от мене. Довиждане. И